Криско наистина е един от най-известните родни изпълнители в момента. Как обаче се развива тази сцена у нас? По тези въпроси ще поговорим сега с бизнесмена Камен Спасов. Здравей! Здрасти! Представихте като бизнесмен, но ти все пак отдавна си в музикалната среда. Разкажи ни как започна твоята кариера. Кариера не знам дали мога да кажа, че съм направил. Аз съм просто един човек, който цял живот се издържа единствено и само от музика. Началото е може би 80-те години, когато започнах да работя като диджей. След това в началото на 90-те 3 пъти подред диджей номер 1 на България, заедно с Боби Яй, Бог да го прости. И след това 95-та година първата ми музикална компания след това 2001 година радио и след това ТВ и естествено веригата клубове, които продължават да работят и до ден днешен. Всъщност, да, кариера мога да кажа, че съм направил единствено в диджейството. Всичко останало е бизнес, но пък няма нищо по-хубаво това да си изкарваш хляба с това, което най-много обичаш да правиш. Аз обичам да слушам музика. Как се развива нощния бизнес у нас в момента? Имаш предвид забраната за тютюнопушене? По-скоро да. Много е тежко. Наистина ли отиват нещата на по-зле и какво ще се случва след тази забрана? Според мен едно 30 или 40% от заведенията ще фалират. Просто няма начин, защото хората вече предпочитат да си останат вкъщи, да се съберат вкъщи, отколкото да излязат навън, да отидат на заведение, след това пък да излизат навън да пушат. Да не говоря, че пък много от моите колеги се оплакват от това, че клиентите излизат да пушат навън, забравят да си платят сметката и си тръгват. В още е много тежко положението и аз не мога да разбера защо нашите управляващи решиха да бъдат по-католици от папата, при положение, че в един щат като Флорида, при едни американци, които са най-стрикните на света по отношение на забрана за тютюнопушене и така нататък, в техните нощни заведения се пуши. Така са го решили, след като си на 21, след като носиш пълната отговорност за себе си и за деянията си, тогава можеш да избереш дали да отидеш на нощно заведение или не. И във Флорида във всички нощни заведения се пуши. Може би само времето ще ни покаже какво точно ще се случи в нощните заведения. Поканихме те като гост в нашето студио, защото ти наистина си от много давна в музикалната среда. Как според теб се развива в момента музикалния бизнес у нас? Никога до-сега не е имал такъв подем в българската музика, какъвто има сега. Аз в едно интервю за един столичен, т.е. за един седмичник тази седмица, казах точно това, че макар и не пряко свързан с музикалния бизнес, продължавам да наблюдавам какво се случва, продължавам да се интересувам от новите български песни. Всъщност в нашите заведения започнахме първи в България миналата година да имаме българска вечер, която е само с българска музика. Започнахме да каним български изпълнители и повярвай ми, тези дни в всички наши заведения са едни от най-пълните. Какво означава това? Че хората имат нужда от нова българска музика, хората имат нужда от танцовална музика, каквато преди години липсваше. Защото в интерес на истината 90-те години и въобще и 2000-та година нямаше денс хитове, нямаше поп хитове, имаше рок хитове и балади, но нямаше песни, които да можеш да пуснеш в клуб. А тази година, т.е. от миналата година, се наблюдава някакъв страхотен подем и аз просто не мога да повярвам как хората вече искат тези песни на диджеите, знаят текстовете, танцуват. За да изкараш цяла нощ с българска музика, това означава, че има достатъчно продукция и то качествена, която стои добре в плейлиста на диджеите и аз съм изключително щастлив. Наистина, до сега не е имало такива толкова много български хитове, които се въртят и по радиостанции и телевизии. Това наистина е факт, че българските изпълнители все повече издават нови парчета, но няма ли да се получи едно пренасищане на пазара и бълване на не толкова качествени музикални песни? Това е напълно естествено да има и талаш, да го кажа така. Няма начин в желанието си да се издава нова и нова продукция, няма начин да няма и слаби песни. Но пък от друга страна, процента българска музика, който беше в програмата на българските радиостанции, беше толкова малък, че има голяма ниша и има още една голяма празнина, която ще се запълни с качествена българска музика. Има безброй нови, млади български изпълнители, които сега издават първа песен, първи им предстои втора, трета, албум. Просто има толкова много музика, която ни очаква. Аз нямам търпение да видя какво ще се случи. Успява ли попа вече да измести поп-фолка от челните класации? Аз мога да го кажа така.
Поп-фолка никога няма да изчезне, защото просто живеем на една такава географска ширина, която без кючек, баничка и боза не може. Но в общи линии това, което аз наблюдавах примерно това лято е, че в поп-фолк заведенията се въртеше българска поп-музика. Било то R&B парчета или хип-хоп парчета или въобще откровени поп парчета. Това на практика означава, че е много успешна новата българска поп-музика, за да измести поне малко чалгата от съзнанието на хората. От друга страна, чалгата никой няма да изчезне. Тя просто ще се трансформира, според мен. Аз очаквам в най-скоро време да започнат дуети между поп-изпълнители и поп-фолк изпълнители, защото поп-фолк изпълнителите са много хитри. Те гледат по всякакъв начин да останат на гребена на вълната. Преди години започна трансформацията на поп-фолк музиката и започнаха да използват английски текстове, английски рап, промениха звучението на песните, вече ги няма чак толкова много тези гадните барабанчета, кючекчийските, които аз изключително много мразя. Песните започнаха да стават по-различни, поп-фолк песните, защото самите изпълнители разбраха, че трябва и те да се променят, ако искат да останат в публичното пространство и под светлината на прожекторите. Но няма да изчезне чалгата, за съжаление. Но единственото, което може да се случи, е просто процента на българската поп-музика в тези заведения да стане по-голям. Какво е твоето лично отношение към поп-фолка? Мразя тази музика. За да ме види някой в чалга заведение, това означава, че не съм аз. Тоест, не е възможно. Кои според теб са родните ни изпълнители, които имат най-голяма перспектива? Ако имаш предвид от младите изпълнители, аз имам мои лични фаворити. И това са Янг Бибиянг. Много близки мои приятели са. Криско, Бобо, 100 кила, може би Били Хлапето. Това са Вяра Атова, Айскрим. Има доста изпълнители, които в тях има огромен потенциал, който сега те първо ще започнат да развиват. Кои са обаче най-честите грешки, които допускате при правенето на кариерата си? Синдрома на втория сингъл. Това е най-големият проблем. Създаваш един хит и след това в желанието си отново да бъдеш в плейлиста на радиостанциите и на диджеите, бързаш да изкараш втора песен. И втората песен не винаги е това, което трябва да бъде и това може да означава и край. Аз имам в моята... Тоест не кариера, в работата ми съм имал безброй такива случаи, защото в 90-те години, когато се занимавах с продуцентство на български изпълнители, имах точно този проблем, в който те умираха от желание 3 месеца след като имат хита да изкарат втора песен. Аз казвам, защо? Не бързайте. Няма да бъде по-добра песен от тази, която сега в момента се върти. Изчакайте малко, не бързайте. Защото втората песен означава дали продължаваш с кариерата си или свършваш до там. Това е същото и с албума. Макар че вече в ерата на интернет, на социални мрежи и така нататък, не са много групите, които стигат до албум. Много по-лесно е да изкарваш песен след песен. Какъв е смисъла да издаваш компакт диск, да даваш пари за пластмаса, за обложки, за кутийки, при положение, че този албум буквално на следващия ден го има навсякъде. Според мен бъдещето е на онлайн разпространението на песни, на видеоклипове. Физическите носители компакт дискови ще останат в историята съвсем скоро. Докато си говорим за онлайн, искам да те попитам, понеже знам, че се занимаваш с един нов проект, много интересен, пак свързан с музика. Какво точно? Разкажи ни повече подробности около него. Преди много години ми подариха една книга, която се казва "Позициониране на съзнанието". В тази книга аз прочетох една много интересна статия и тя беше за може би най-големия онлайн магазин. Историята на е много интересна, много кратко ще ти кажа. Те са стигнали до извода, че няма смисъл да предлагат топ 100 книги и бяха направили една графика, в която се виждаше 100 книги най-продаваните, примерно реализират, да речем, 1 милион продажби. Но оттам нататък по кривата на предлагането има още 10 милиона книги, които продават по 5 бройки. И всъщност от тези, които са многото книги в края на редичката на предлагането, се реализира много по-голям оборот и по-голяма печалба, отколкото топ 100. Точно по тази логика и направих една нова агенция. Идеята е точно такава, да предлага целия шоу-бизнес на едно място.
Тоест влизаш в един интернет портал, който аз ще стартирам сега, може би в понеделник тази седмица, в който има категории. Може да потърсиш поп-певец, може да потърсиш поп-фолк певец, може да потърсиш илюзионист, може да потърсиш водещ, актьор. Всъщност целият шоу-бизнес на едно място. Точно това беше идеята. Каквото ти трябва да го намериш. Да, ако ме питаш, да, ще има и поп-фолк изпълнители. Аз няма да ходя на техните участия, но така или иначе хората, ако искат да имат и поп-фолк певци, защо не? Идеята е ние да можем да предложим на този, който търси нещо от шоу-бизнес, абсолютно всичко. Това е една идея, която назря съвсем скоро и заедно с двама мои приятели регистрирахме тази фирма. В интерес на истината всички приветстват идеята, защото аз не искам от никой да работи само с мен. Нека всички да си работят, нека да обикалят страната, да обикалят Европа. Но ако аз съм по-добър от тях и ми намеря работа, защо не? Това наистина е една много интересна идея. Смяташ ли, че ще бъде успешна тя в България? О, да. Истината е, че дори и при наличието на интернет и на всякакви комуникации, оказва се, че понякога е много трудно да намериш някой певец, колкото и известен да е той. Първо, че не е ясно дали като звънеш той няма да спи. Второ, не е ясно дали ако види непознат номер ще вдигне. И в един момент стигаш до една задънена улица и си мислиш, че колкото е лесно да намериш, примерно Панайот Панайотов, не можеш да го намериш. Но ако звъннеш на телефона на нашата агенция, ние знаем как да го открием и естествено този певец ще се появи там, където трябва да бъде в толкова часа, в този ден и така нататък. Тоест, наистина, колкото и лесно да мислиш, че можеш да намериш координатите на някой изпълнител, толкова е трудно. Затова мисля, че агенцията ще има успех точно заради това, че предлагаме абсолютно всичко. Не е тайна, че благодарение на те в България са идвали много чуждестранни изпълнители. В тази листа ще се предлагат ли чуждестранни имена или само български? Да, абсолютно всички тези, които са били на концертите, които аз съм организирал, ще бъдат включени в списъка, като започнем с Иштар, с Елена Папаризо, минем през Кели Роланд, Шаги, Outlandish, Ина, Акцент. Доста от румънските изпълнители, между другото, ще бъдат ексклюзивно предлагани от защото аз работя много добре с моите румънски колеги и всъщност всички участия на тези румънски изпълнители, най-популярните, ще минават само през нашата агенция. Ще има и още много други чужди диджеи, които ще бъдат включени в списъка и аз мисля, че ние ще бъдем просто в една услуга и на заведенията, и на корпоративните клиенти, които ще се появят със сигурност с това богато предлагане, това голямо разнообразие. Защото не е тайна, че понякога някой иска за рожден ден да подари изпълнител, да изпее любимата песен на неговата любима и така нататък. В същото това време се организират и партията, в които хората искат да има и народни танци, да има народна музика, след това да има и балет, пък след това да има и илюзионист, да има фокусник, да има някой, който може да гълта огньо и така нататък. И тогава всичкото това нещо го има на едно място. Тоест, идеята ми е, че ние ще направим живота на хората по-лесен. Със сигурност. Тъй като разговорът вече отива към своя край, исках преди обаче да го финализираме, да те попитам, ако те върна назад във времето, кого ще ти се иска да поканиш в България да организираш негов концерт? Някой, който е бил или някой, който не е бил? Някой, който не е бил в България. Но на теб ти се искал още тогава, но може би не си имал достатъчната възможност. Да ти кажа честно, да. Преди, може би, 10 години, в Рим на една конференция се запознах с менеджера на Pink Floyd. И той ме пита, кои са трите групи, които би искал да видиш техен концерт или да организираш техен концерт. И аз казах Jean-Michel Jarre, Earth, Wind and Fire и Pink Floyd. И той каза, първите две е много по-вероятно да се случат, отколкото последното. Тоест, да, Pink Floyd много бих искал, но никога няма да се случи. Това ми беше мечта. Може би още от детските ми години, когато слушах стената непрекъснато на една аудиокасета 90 минутна, въртях от едната от другата страна, нон-стоп, така в продължение на години. Това ми беше някаква фикс идея, някаква мечта. За съжаление, тя няма никога да се изпълни. Но мечтите са за това, за да ги следваш. Какво ще си пожелаваш да ти се случи? Да съм все така усмихната.
Аз също ти го пожелавам от сърце и много ти благодаря за гостуването в нашето предаване и успех на новата инициатива, зад която си застанал. Много ти благодаря и на тебе успех също. Мерси. Това беше всичко от Face Control и за тази неделя. Ще се видим отново точно след 7 дни през октомври, когато ще ви посрещнем с нови интересни гости и интервюта на родни звезди. Аз бях Гери и ви пожелавам приятна неделна вечер.